Хора, тук ще бях в една пещера. Събрах много айрон. Не слушайте сестра ми хич. Днеска е много крива, не е спала хич. Чуете даже как. Чуете, ще се отдалеча малко от нея да не се чува. Аз ще викам нещо по-силно. Браво, аз пък ще намаля звука. Тук. Да, тя иска да провали. После ще я прибия. Ей, сега идвам. Така, хора, тук. Не имам само да съм ордината. И те са си ордината, аз си влизам в... правя си фалшиви профили и се абонирам и си гледам. Нали знаеш, че това не е възможно да се направя фалшиви профили и да се абонирам? Да. Всички знаят, че тя лъже. Не съм никак. Аз нали те прибих, бе? Айде спри се, бе! Муквай. Не, аз да ми казваш. Ще казвам. Муквай, моля те. Добре, те ще мукне, успокойте се. Ще мукне. Излез просто от стаята. Така, хора. Искам само да ви покажа, че съм бил в мената. И да, чао! Това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало, ако така, моля ви, абонирайте се мен. Тук ще почнах клипа, но искам само да ви покажа, че съм бил в мената и да.